Това е темата за достъпа до данни от портала за отворени данни на Република България, която е част от цикъла лекции «Данните в историите на неправителствените организации», който пък от своя страна е част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Портала за отворени данни на Република България осигурява достъп до публични данни, които са предоставени от различни публични институции на централно и на местно ниво, а в това число министерства, областни администрации, общини, органи на съдебната власт, дирекции, агенции, комисии, инспекции, управления, институти, центрове, професионални и съсловни организации и други. Нека да влезем в сайта на портала за отворени данни и след като влезем, избираме опцията данни. Данните са организирани по няколко начини, организации, теми, етикети и така нататък. Нека най-напред да изберем теми, като тук има предварително зададени теми и освен това най-отдолу има покажи всички, така че първоначално на екран не се виждат абсолютно всички теми, но ако се избере покажи всички, тогава вече могат да се видят абсолютно всички теми. Пълният списък на темите. Като тук, нека за целите на примера да изберем здравеопазване. След като се избере тема, следващото, което може да се направи, е да се избере организация или да се избере етикет. Организация. Това е списъка на организациите, които са доставили данни по съответната тема, а съответно етикетите са някакви ключови думи, които са свързани с съответната тема. Но тук трябва да се има предвид, че етикетите са поставени от конкретния доставчик. Всеки доставчик сам слага етикет на своите данни и това означава, че списъка с етикети не е стандартизиран. Така че понякога етикета повече затруднява търсенето, отколкото го улеснява, но това не е задължително, в смисъл, че не е задължително да се избират организации и етикети. Допълнително търсенето може още да се стесни, като в търси се зададе някаква ключова дума, да кажем, можем да изберем COVID и да видим какви резултати ще излязат по тази тема. Ето, 254 първоначално посочени резултати се оказва, че има само два свързани с COVID-а и тогава избираме, за пример, първата от двете бази данни за статистиката за вакцинираните заболяли от COVID-19. След което тук стигаме до конкретните ресурси, а ресурсите всъщност ни показват конкретните данни, до които ние можем да имаме достъп. В случая в тази подтема статистика за вакцинирани заболяли от COVID-19 има 4 отделни бази, 4 отделни ресурса. Първото е вакцинирани, които в момента са в интензивно отделение, вакцинирани, които в момента са хоспитализирани, починали и заразени вакцинирани. Така че нека за примера да изберем починали вакцинирани и по този начин достигаме до конкретните данни. Данните са представени в табличен вид, в таблицата, по дати, има съответните стойности на различните показатели, като тази таблица в случая е от 67 поредни страници и на екран се виждат първите 25 реда от таблицата, а те общо са 1654. В този вид тази таблица е неудобна за работа, затова по-лесно е да бъде изтеглена като отделен файл и вече с този файл да се работи.
Като преди да се изтегли, най-напред се избира формата на данните. Тук няма възможност да се изтеглят данните във формат Excel, но могат да се изтеглят във формат CSV, което означава Comma Separated Value, което е един популярен формат за трансфер на данни, много често използван. А това как се работи с този формат и как данни в формат CSV могат да се отворят в Excel, ще бъде показано в съответна тема. Така че, след като изберем формата, избираме изтегли и по този начин получаваме файла в Excel, като в случая данните са структурирани като динамичен ред, като динамични данни, като времеви данни и всъщност няма нужда от допълнителна преработка на тези данни. Единственото, което трябва да се направи, е те да се отворят по правилния начин в Excel. Така че това беше темата за достъпа до данни от портала за отворени данни на Република България. Благодаря за вниманието!